А да казвате нещо от сорта на... Айде, идвай! Нещо по-симпатично. Не знам. Зелен. Казваме чушка. Не, вие седеме. Къде? Ето. По-добре. Червило, имате ли? Не, Здраве. Ще забрал спирал. То не значи по мен сигурно. Така ли? Да! Здрасти! Да, при запас. Човекът ми спира ръката, защото ме толкова знаеш. И колко трябва да сте му забени? Айде, Гошо! То не боли. Мали, трябваше да болека да ви карам. Защо съм се сетила? Да. Това да снимаме. Аз съм много назад с тези техники. Колко често си ме виждала? Аз се прибирах една вечер, Снимате ли? Ой, казал, че идва. Сега младенка видео. Спокойно, Ивайло и Русимов идват, стигат. Та или иначе, изобщо не е най-хубавото място, след което ще... Не забравяй да му го кажеш. Така, айде, отново снимка. Снимка, моля. На два реда сме, на два реда сме. Я застава някакъв. Там, че виж събов. Тичай. Така. 3, 2. Тя да... Тя снима по цяло време. Ама ти... Да, бе, аз съм зла, бе. Зла съм, бе. Ама ти кажи. Да отцепиме най-свежата снимка. Добре. Сега ще усетим. Хайде. Нищо няма да усеща, аз усещам. Мислих да ме продължа още малко да пустите там. Паметник, ама взема. Вие се снимахте ли вече? Да. Ние имахме около 1 час време. А мене ще ме снимаш така си всяка от тях. Айде се спели сега, с Пенка ще се снимаме, виж. С двойката, която ми писа, помниш ли? Сега направи момента по. Ти само една и двойка имаше. Обе цялото квадратче беше, още я помня. Щом не е излизала извън очертанията на квадратчето. Следващият, моля. Благодаря. Тук е, Майлюка, виждам колкото и виждам вас. Да, ама толкова морят. Ай, следващия. Ти някакви спомени да споделиш? Аз само да съм и в този. А броя на пчеличките, които си имал в първи клас? Да, съм спряла да ги броя.
Така е. На счетоводителите се така им става. Се спират да борят. Да, и следващия. Счетоводителите не познават цифрите, за това така. Ти била ли си от нашия клас? Седяла някъде по-напред сигурно. Всички седяха по-напред от мен, само да кажа. Айде, следващия. Да. Таня ми е... Много съм доволна. В последния момент, благодарение на Пенка, я намерихме, защото иначе те ще си остане от... Изобщо... Благодарение на кого? На Пенка! На Пенка! Машала, Ферим. Ти, спомени? Колко двойка? Абе, той двойки не е писал никога, вие се заблуждавате. Как хвана изтърка пода с... Пенки да беше. Мене! Не, имаше едно момченце във втори клас. Дойде от някъде, учи една година. Дилян. Или Влад. Не. Не, той беше много Ще е едно момченце ново във втори клас. Същия. Дилян ли се казва? Да. После Иво ми казваше, че Пенка като ми съборила и ме хвала и с лицето ми така. И се представи капона с Пенка. Значи, Пенка иска да знае къде ни е дневник. Не пази ли? В тая се пази. О, пази се. По архив. Колко години се прави? Не съм. Ние искаме да... 50. Май Не, 50. най-малко 20, но повече. 50, защото аз... Повече да го пазите, да не виждаме двойките. Следващия. Айде. Ние ако толкова време говорим да колко нали? С това момиченце не са, с момиченците с младенки. С тебе снимат ли се? Не. Ела. Не. Аз винаги бях. Защото ме клюкарахте. Дали така? Младенка обаче... Тя и беше полицията на ужаса. Да, вярно. Иранки ми редактира стикрет и си казва, че... Това ли е писано? Това я се знал. Аз си съвсем дистанционно съвсем успешно. Айде. Винаги си това самия сега. Стана си ми от малка. Ама ти малка си била. Аз съм малка. Всичко е въпрос на гледна точка. Няма ли да ни попееш? Аз очаквам включване. И какво чакаме сега? Айде, следващия. Дале е по-хубаво. Ние ще остареем от толкова чакаме. Айде, снимай се. Тя момчета да снимаме. Ма стрес. Не се притеснявай. Аз си имам дистанционно, не ми е проблем. Така. Така, я да видиме сега. Твоят приятел в Германия ли е? Кой? Петър. В Германия е. Твой приятел на работа в полицията ли е, Станиславе? Ще го линчуваме в други ден. Светославе, Петър си е тук, каза майка. кое беше твоето приятелче в училище от мъжки пол? Петър, Аз само момиченци имах за приятел. Ево, машала, ти за това още си сам, мой човек. Петър разбрах, че си е тук в София, майка му е... Не, Леля Лили доложи вчера, че не е. Ти Гошко, с кого че стоеше на чин? Няма да спомня. Много години са. Много години са. Така, ти си онлайн бос, ти си бизнесмен, тебе не те бориме, защото закъсня. Станислав много го... Аз съм си Оня. Че старото пълто. Тебе си всеки те знае. Дето, кой преди малко пита, то още ли преподава? Викам, да, още преподава. Не е преквалифицирал. Знаеш, здравейте, госпожо Петрова. Кой си ти, момченце? Не те познавам. Аз съм Петър, че там, примерно, третия чин, дето се ми правя ти забележка. Много мило, вика моето момче. Зарадвава му се жената и си тръгва и вика, Петър, че ти как ме позна моето момче? Вика, по пълтото, госпожо. За пълто си минал цял живот. Добре, айде приключваме работа. Готови ли? Да.